Очакване нова игра на вафлите Хипер и Споко. Тя започва съвсем скоро и ще продължи до началото на новата година. Вафлите може да познаете по ето такъв стикер, на който са описани наградите, които могат да се спечелят. А те са екшен камери, Bluetooth колонки и кутии с вафли Хипер или Споко. За да се участва в промоцията е необходимо след започването й кода, който се намира от вътрешната страна, да се регистрира на сайта или чрез SMS. С един код се участва за кутия с вафли, с 2 кода за Bluetooth колонки, а с 6 кода за екшен камери. От задната страна на вафлата може да видите накратко правилата, срока, а повече информация ще намерите на нашия сайт, който го има в описанието под видеото.